Ej, powiary, wreszcie! Ej, kurwi! Кой продава България, бе? Ей, кой продава България, бе? Що викаш, бе? Що викаш? Аха! Вакуци! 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 Курва! Ефтини курви! Арестуйте ги! Арестуйте ги!
Дай микрофон. Давай, тук виж. Полицейско насилие! Има полицейско насилие в България! Ще удрати. Какво направих аз? Какво навредих, бе? На кого навредих? Кажи, какво става? Какво става? Полицейско насилие, ритат на блъската, седяхме се на палатките. Тези хора въобще не спазват законите от държавата. Въобще не се спазват, ето. Да ни удрате, да ни полицейски разпореждам орган, като граждани! Като граждани ви разпореждам да ни удрате! Какво става тук в тази държава? Какво става в тази държава? Ние си стоим, те не нападнаха. Те на Бойко. Да, имаме разрешение от общината за подписка. Разрешение за подписка. Изблъскаха от подписката. На полицейските органи и да ни им пречите. Ако пречите на полицейските органи, ще Тези бъдете полицейски органи в момента задържани. продават държавата. Защо Защо удариш момчето? Защо полицай удари? Защо ни бутате и ни биете? Защо набутате и да биете? Защо набутате и да биете? Защо не изблъскахте оттам? Какво се случва в тази държава? Какво трябва да направим? Полицията почина на Бойко Борисов и на КГ Капитал контролациите и то се доказва. И те с протестиращи са Вие продавате държавата в момента, отчета. Вие продавате, изпълнявате заповеди на хора, които продават държавата. Те Това ви стават с казвам. Бойко. Биете хора, които къде платените от протеста не изхвърляха. Те платените проститутки. И полицията с тях, какво правим в тази държава? Спокойно си има, когато има ред. Защо бихте момчето? Без шамари! Да. 3 пъти го свалят на земята. Защо го биха, бе? Какво става тук? Какво ви направих аз, бе? Вие продавате държавата, момчета. На земята първо ме ритнаха. След това ми удариха един шамар. Достатъчно ми е. Ние всички сме свидетели на това нещо. Аз няма да умра от един шамар или даже и да умра от болка. Нека покажа на хората къде е демокрацията в България. Къде те умишлено ги изпрачка. Къде платения протеста Бойко Борисов. Те всички там проститутки. Точно тия хора За 50 лева са там. И полицията да става тяхна страна. До кога се контролира това нещо? Нали сеш, че сега ще кажат, биха хората на петното. Да, биха хората на петното. Къде съм? Никога не съм съден за наркотици. Той всичко е постановки на Бойко Борисов. И на Цветанов, и на тези всички, които контролират наркоканалите, които продават наркотици в държавата. Това са тяхни постановки. Всички вестници, всички телевизии, всичко е тяхно. Какво трябва да кажеш? Какво трябва да правиш? Телевизията да почне да И полицията не мога да разбере, защото гледат телевизиите, тяхните телевизии гледат. А вие всъщност, защо сте тук? Това е И вашата седнали цел. на палатко, ето вижте какво става. Що го прибират момче? Що го прибирате? Какво става? Какво правим? Бойко ли го каза това нещо? Кой го каза? Бойко ли каза? Не ли го прибират? Що? Що го прибират? Що го прибират? Не го забравяйте това нещо. Какво е тази репресия, бе? Защо ни биете, бе? Защо прибирате нашите членове? Не пречете на полицейските действия. Други има ли? България предати победа! България
Приключих. Колко са? 4, 5, 4. Добре. Кажете само защо ги затворих. През центъра на МВР се обърнете. Тук да кажем на господин Бареков от най-истинския ефир на България канал 3, че този няма място тук на тези протести. Той е платен. Той е платен от Бареков. Има доказателства в интернет. Всеки нормален няма да му повярва. Вчера бяхме 5 човека пред парламента с ето тази възрастна жена. Дойдоха да ни нападат и да ни снимат с камера. Какво се случи? Не знам какво се е случило, но тия ги познавам на Бареков, всеки път са там, платени са. Това движение Сила ли са, Свобода ли са, тия всичките бокути са на Бареков. Баста и Свобода. Да, и то от Русе, къде не мога да такова.